неизбежно е в някакъв момент да се подстрижа. Не съм го мислил, но нямам някаква такава необуздана платоническа любов към косата си. Начинът, по който изглеждам, това е имидж. Аз съм публична личност. И моята работа, за да мога да я върша добре, хората трябва да могат да ме разпознават лесно. И това е нещо като тумъци с трите косма на главата. В смисъл, то... Да, ма всички го знаят. Всички знаят, да. Точно, да. Не е нещо наистина върху което седа и разсъждавам активно. Просто, ако в някакъв момент преценя, ще го направя. При мен нещата са така. Ако в някакъв момент преценя нещо, го правя.